Dnes, všetky tie spomenia bubu, kuličky, neviem, koľko si zdržlivý. Taká. Tam, že tam už ide, nemo, ísť brať novú vašu bremenu. No, nemo. Dobre. Nač. Vreme za sledovší to uvrí. Dobre, kospod viem, čo sme na čo pili. Kospod. Brutálno tu načupané. Tako to ešte je zdravú. Taká, tuka vyždame. Taká, prvú. Тука виждаме, че тука, че цялата кола е намачкана, разчупена и така нататък. Така, надраскана. Двата задни фара не работят. Всички прените не работят. И... ще направим лада. Скоро се надявам да мине и от тука влак. Не знам дали ще мине от тука влак, но... Така, здравейте отново, емешата. Пак щупим колата тук, що... И оправих това, защото я намерих отново и... Какво да правя? Видим, този път няма да апгрейдваме, няма да ги правим нищо. Пак ви се извинявам, че я си много късно, но... Идва блока! Сега става интересно! И пукани гуми, с пуканите гуми само ви кажа, че да... Рип!
Боже, ние заседнахме. О, почва да гори отзаде. Holy shit. We've got a 996. Аз съм Марин. Това ще бъде всичко от този клип. Ай, ще дай лайк, субскрайб и се видим в следващия епизод. Чао, чао!